Броя партии в новия 51-и парламент. Не 9, а 8 партии и коалиции ще са в Народното събрание според 100% обработени протоколи от Централната избирателна комисия. Величие отпадна на фотофиниша с хилядна от процента. С най-много гласове на първо място в седмия пореден предсрочен вот отново е ГЕРБ СДС с 26,38% от гласовете. Предината им пред вторите по резултат, продължаваме промяната Демократична България, е малко над 12 пункта или около 296 000 гласа. Резултатът за коалицията е 14,20%. Третата политическа сила в парламент 51 ще е Възраждане с 13,35%. Разликата между вторите и третите е под 1%. ДПС е ново начало на Делян Пеевски. Влиза в Народното събрание с малко над 281 000 гласа или 11,54% подкрепа. Пети са от БСП Обединена левица с 7,56%. Формацията на лоялните на Ахмед Доган Алианс за права и свободи са 6 с гласовете на близо 182 000 души или 7,48%. Има такъв народ на Слави Трифонов, получава подкрепа от 6,77% или 165 000 гласа. Партия Меч на бившия министър на спорта Радостин Василев влиза в парламента с 4,59% подкрепа или с малко над 111 000 гласа. Както казахме, една хилядна от процента не е достигна на партия Величие да влезе в парламента. Те получават 3,99% в период или малко над 97 000 гласа. Реално не им достигнаха около 25-26 гласа, за да прескочат 4% бариера. Заради тази оспорвана битка, Централната избирателна комисия тази вечер обяви процентите до третия знак след запетаята. Най-голямата извън парламентарна формация е Синя България с резултат малко над 1%. Ето как тези резултати се преобразуват в мандати според прогнозата на социолозите от MarketLinks, направена за BTV, на база официалните резултати. ГЕРБ СДС ще имат най-много народни представители – 69. Втора по численост ще бъде групата на ППДБ. Коалицията ще разполага с 37 места в пленарната зала. Възраждане се очаква да бъде с 35 депутати. Хората на Делян Пеевски от ДПС ново начало ще са 30. Останалата една трета от всички 240 депутати ще бъдат разпределени между останалите 5 парламентарни групи. БСП и Алиансът за права и свободи на Ахмед Доган ще са съответно с по 20 и 19 души. Има такъв народ, ще има 18 народни представители. Меч ще разполага с 12 депутати в парламент 51. А от началото на демократичните промени за втори път в Народното събрание ще има 8 парламентарни групи. През годините фрагментацията е била различна. Така, например, след предсрочните избори през 2013 година 42-я парламент беше само с 4 групи, които гласуваха кабинета Орешарски. След политическата криза, тогава на следващия вот избирателите вкараха в Народното събрание 8 формации, а сега след 3-годишна изборна спирала вече имаме поне по 6 групи, като вчера избрахме в парламент 51 отново да бъдат 8 партии и коалиции.